Здравей и добре дошъл отново в работилницата на Parkside. Казвам се Филип и днес ще разгледаме 20-волтовия акумулаторен Ъглош Лайф. Акумулаторният Ъглош Лайф се използва за рязане, грубо шлифоване, фино шлифоване или четкане на метал, камък или дърво. С този уред могат да се обработват и пластмаса, плочки или цветни метали. За всяко отделно приложение са предвидени специализирани дискове. В комплекта е включен и този диск за рязане на метал с външен диаметър от 125 мм. За отвиване и монтиране натискаш бутона за заключване на шпиндела и го завърташ, докато застопори. Настрой защитния капак така, че изкрите или откъсналите се части да не засегнат нито теб, нито хората, които се намират наблизо. Уредът разполага с 6 регулиращи се степени, започни да работиш, когато устройството достигне максималните си обороти. Освен това, с подходящите дискове могат да се обработват и други материали. С помощта на диск рашпила можеш, както подсказва и името, да оформяш дърво. Той се използва, например, при обработка на повредено дърво. С ламелния диск може да шлайфаш повърхността, която е вече обработена с диск рашпила. С диска за рязане на дърво можеш, например, да отстраниш кора от дърво. С диамантения диск шлайфаш каменни повърхности. Предполагаше ли, че 20-волтовият акумулаторен Ъглош Лайф Parkside разполага с толкова много функции? Напиши в коментарите кой диск ще използваш следващия път. Можеш го!